Por los cuatro.
Станислав Билич сега, Станислав Билич. Thank you.
I
Аз съм ти виновен за последната точка. Ей, сега тук спри го и ела да гледаш. Спри. Ела. Ела. Нали ти казах за това? По нея написам. Ела. Ела само го спри. Ела го спри и тогава ще говорим. Какво говориш? Не бе, ела го спри, бе, ела че не разбирам, ела го спри. Ела го спри. Ела го спри. При 10 минути съм толкова, че тази 10 минути. Спри го.